Как мога да се не ядеш така с честен цяла нощ да не спа аз? Да мисля, че съм си легнал с някой кравар. Имаше место при Роси, що не отиде да легнеш при него? Защото катото спи с Роси. Бе, да не ти дам един шамар. Ще ми дадеш ти един... Чуеш на къде да подхванеш, да викаш Big Brother. Какво ще викам? Big Brother, помогни. Много е дален това. Какво бе? Мършляк. Хубаво си го казахте за рано сутринта. Добре прозвуча. Какво? Какво ме гледаш? Нещо да ми кажеш ли? Ге. Какво е станало? Нищо, какво ми гледаш? Ай, махай се от тук. Разцапвай. Обаче грубянската се карта, защото все пак мъже, нали се сещаш. Тебе мъжът тихо ти каже да в какво ще кажеш сутринта рано? Такова нещо не ми е казал никога. Защото мъжът ми каза да теба в гея. За кой си Николай? Пълен нещастник, неудачник. Аз какво да кажа? Теба в люлинския селяк. Да, ти го казва много пъти. Люлинския манав. Преди аз да ти кажа. Какво значение има квартала? Голямо значение. Ужас. Има естествено. Огромно. Ти какво искаш, бе? Люлино, Беля. Там живеят хора сами, не е така. Да, но със съвсем друг менталитет. Що ти откъде си? Аз съм от центъра на София. От центъра на София. Къде е този център? Костин, брат ли? Леле, колко си елементарен, колко си прост. Ти си май по-прост от мене. Колко си залухав. Я изчезе, бе, помяр. Изчезе, ти смаже главата, бе. Войнар. Е много грубянска. В дрищото. Дрищняр. Ще се прави на мъж тук. Не подслушвай са, бе. Абе, не говори с мен, то ясно ли ти е? Люлински селянин. Костин Бродски плъх. Проклет да си. Много грубянската го дате, бе. Абе, не, няма да ми се прави на мъж само. Ема не е така обидно, вие много се обиждате, бе. 100 пъти ми намеква. Люлин. Аз ще ги идвате, чакайте. Катен сега скапвам, може? Извинявай, Какво бе? Какво искаш? Сам не се прави, че те е страх. Че ще удара. Марш, бе. Какво ме плъскаш, бе? Лягай. Абе, я не се дръж с мен. Абе, не ми се прави сега на Селяк. Селяк. Слезне един шамар. На мен ли ще ми резнеш? Манав гнусен. Махай се. Как се обдрънкат тия, бро. Защото... Смеши, защото се леко гуешо, бе. Та е такъв. Защото хем като мъж и жена се карат и хем обаче и като двама мъже някакви се обиждат такива. Но все признай си, че те е страх леко. От кой? От него. Вкъщи само, тук не. Тук има охрана. Здравеняк е. Абе, Силен е много. става. Я прости да ми палиш Знам, чеви. ако те хванеш, ще скръши сигурно. Ох, да бъде братя и сестри. Кате! Да? Виж го той да ме бие. Дайте ли? А какво, бе? Какво? Не му се... Остак, това го снимат неща, сега ще го дадат. С кремвир ще бием по устата ли? Това беше много долно. Китаец опича и си я влез, беше ударно. Щех да го преживея. То е същото. Да. Горе-долу малко. При нещо се закуска, бе. Пошли.